И това ще, което ще ви оставя като допълнително за домашна работа, е тогава, когато имаме след 3 и на мястото на 4 и нямаме четвъртини, осмини или шестнестини, а имаме 3 удара на барабана, които е... ще се постараем да изпълним като триоли. Следващата фигурка след повторението на такта е един форшлаг, който продължава с 16-тини на тон и на барабан. Показвам го и много се надявам това упражнение също да му обърнете внимание и наистина следващия път, като се видим, да изкоментираме, да изсвирим него готово изчистено, за да можем да продължим напред. След тройния удар на барабана, единичката ни естествено ще продължи с чинел. Това е фигурата с форшлака, която коментирахме. Имаме форшлак, имаме тон, завършваме на барабан. И естествено при повторението единицата отново на чинел. При второто повторение единицата ни също може да бъде изпълнена с лява ръка на левия чинел. Показвам го. Бавно.